Добър ден! Знаете вече, че сте на 20. 20 по 12, вие си смятате месец. Това е брандирано шоколадче 7-3, защото всичките ни услуги са сладки, ние самите сме сладки, нашият екип правим хубави неща, позитивни. Обаче това шоколадче нямаше да го има, ако нямаше да го има този апарат, тази камера, която помните от предишното видео. Сега искам да ви разкажа следващата. Вижте какъв страхотен обектив има. Мога да ви снимам. Штрак. Пак обаче с много малък дисплей. Въобще не сравним с дисплея на телефона ми и с дисплея на последната камера, която имаме. Но ми е много скъпа до сърцето, защото с този Canon, както ви каза, Canon е наш клиент и затова е най-страхотната марка, най-страхотният бранд. С този PowerShot Pro 90 IS сме направили стотици снимки на наши събития, на наши клиенти и винаги, когато отивам на събитие, миналия ден обяснявах на събитието на Deloitte на моята колежка Велина в Шератон, как когато влезе, трябва да вземе един фотоапарат от някъде, ето го този апарат, да влезе в залата, да погледне през визиора, да види как стоят нещата, дали всяка табелка е на мястото си, дали катедрата е добре нагласена, да направи една снимка, след това да я погледне и да каже, окей, събитието става. Ето за това служи този апарат. Благодаря много.